Церемонията по дипломирането на осмокласниците и зрелостниците от училище Васил Левски започна с едноминутно мълчание в памет на жертвите на потопа преди дни. Свидетелство за завършено средно образование получиха 26 ученици, а още 40 за основно. Като всеки голям празник, той е и радостен, и печален. Радостен, защото сте извървели дълъг път, положили сте много усилия, преодолели сте успешно едно важно препятствие. Печален, защото е раздяла с училището, с учителите, с приятелите, а понякога и с първата любов. Четирима са зрелостниците с отличен успех от училище Васил Левски. За първи път се връчва и званието «Сребърна звезда» за цялостна дейност в училище. Идеята е по този начин да се стимулират по-малките деца. Носител на медальона стана Божидара Топузова, която спортува бадминтон и участва в много извънкласни дейности. Това е едно невероятно момиче, което от 1 до 12 клас беше наша ученичка. Тя не е само отличничка, има отличен успех, отлична оценка на държавните зрелостни изпити, но тя се развиваше в нашето училище в много други посоки. Перфектна спортистка, извънкласни дейности, активен член на клуба за ООН с национални изяви в симулативните игри и всичко, което може да направи едно дете с душа и сърце, тя го направи в нашето училище. Надявам се наистина да е заслужена, но тя е колкото моя, толкова и на учителите, защото те са тези, които ме подготвиха, за да постигна такъв успех. Трудно ли се постига сребърна звезда? Ами с много труд, с много усилия и с много послушание, със сигурност. В знак на подкрепа към пострадалите във Варна и Добрич, всички зрелостници изпратиха SMS с дарение. След това по традиция хвърлиха шапки във въздуха.